Днес ще говоря за рейки, за регресия и за радиестезия. Не, че няма и други методи, с които практикувам и помагам на хората, като медитативни техники, като йога упражнения, но днес съм избрал да ви кажа няколко неща, които ги виждам през моята призма, през това какъв е мой опит. Ще ви кажа някои неща за рейки, за регресията и за радиестезията. Как ни помагат тези неща в нашето ежедневие? Какво се случва, когато ги прилагаме върху, когато се прилагат върху нас, съответно тези, които могат да ги прилагат върху други хора? Трябва ли да се страхуваме въобще, попаднеме на такива енергийни методи? Останете, за да разберете повече, като накрая, аз съм го предвидил това около един час някъде, накрая, приятели, ще направя нещо като то ще бъде сеанс медитация, упражнение водено, но ще бъде сеанс, разбира се, за всички тези от вас, които искат. Останете до края, за да може да видим как общата енергия на рейки, какво ще усетите накрая, не само на рейки, на сила плюс рейки. Днеска ще спомена повече и за това какво е сила плюс рейки. Това е те наречената тежка артилерия при рейки, при енергията. Защо? Как ни помага? Може ли да се практикува с други методи? Така че, приятели, започваме. Останете, тези от вас, които останат, накрая ще има сеанс. Той е много пластов сеанс. Почваме. Рейки. Много може да се прочете в нета. Тази методика е така доста широка вече като познание, но въпреки това ще кажа няколко думи за нея. Естествено, идва от изтока. Микао Усуи е човекът, той е японец от самурайски происход, който, така да кажем, се самоинициира. Както обичам да казвам, босовете, с помощта на босовете, той се самоинициира, сваля тази методика, за да може да бъде толкова известна в момента и толкова много хора да помагат и да практикуват това нещо. Защо го прави това нещо? Защото неговите ученици, когато той е бил от самурайски род, имал е ученици, които е учил на бойни изкуства, те се нараняват и всъщност той успява да свали тази методика, като веднага отговарям, нали, с какво е полезно рейки в днешно време. Това е да облегчава болката и да възстановява, когато човек е наранен. Много бързо и много лесно може да се възстановява човек при такива рания, да кажем, наранявания. Те са се удрили, нанасили са си такива бойни удари и са страдали. И затова, защото не са могли бързо да се лекуват, са го попитали как може да се лекуваме бързо от такова нараняване. Той тогава не е могъл да им отговори, разбира се, и ги оставя и жена си, и децата си, и отива 10 години в отшелничество да търси методите. Разбира се, отива в Тибет далечен, намира свитъци, намира методологии, след това в една 21-дневна медитация непрекъснато, си представете, сваля тази методика след, разбира се, дълго концентриране в това какъв е метода, за да може да се човек възстановява от такива болки. Дава естествено методологията и се започва с това, че възстановява здравето на хората. Почва да разбира, че всъщност тази методика лекува хората от сериозни заболявания. Освен, че е от травми на своите ученици, след това започват други хора да идват и да лекува сериозни заболявания. Впоследствие, понеже няма обмяна на енергия, което е нещо, един много интересен принцип, в който искам да ще обърна малко по-късно внимание, той е започнал да лекува, да дава здравето, да възстановява здравето на всички хора, които са поискали това нещо да се случи, обаче болестите са започнали да им се връщат. Тогава пак в медитативна форма, медитация, е питал как, защо се случва това нещо. Отговорът, който получил, е бил за това, че няма обмяна на енергия и всъщност ти правиш хората по-слаби.
Реално погледнато, вместо да им дадеш знанието, всъщност ти директно им решаваш проблемите, което не е в хармония с цялото, с природата. Затова, приятели, е много важен застъпен на тази обмяна на енергия. Забележете, на енергия. Тук не говорим за друго, а обмяна на енергия между тези, които искат да има, да тече тази енергия. Рейки е нещо, което буквално превод е космическа енергия. Нещо, което е животворяща енергия. Нещо, което се намира около нас. Което е право на всеки един човек, се оказва, да ползва. Обаче, по един или друг начин, затворени в капана на това време, в лявата половина на мозъка, той ми е любим, ние забравяме за това, че наистина може да се възстановяваме с ръцете си. Забележете, тези две ръчички нашите, много често, когато ни заболи главата, ние казваме така, ох, сболяме главата или си слагаме ръцете на корема. Така, ние използваме буквално рейки без да го знаем това нещо, докато хора, нали, които са свалили тази енергия и не я канализират, не ни обяснат за какво и как се използва. Реално погледнато, рейки, така известното нещо и за мен лично най-хубавото нещо, най-силното е това да балансира енергиите в човека. Рейки въздейства на емоционално, на ментално ниво, на физическо ниво, естествено, когато възстанови човек тези ментални, емоционални състояния, в които ние в забързаното ежедневие много често се клатиме, минаваме от една крайност в друга. Всъщност, рейки прави точно това нещо. Някои ще кажат, при мене няма ефект, нали? Но нека малко повече така концентрирано да подходят към въпроса с доверие към човека, който практикува това нещо, или самите те, както Деян спомена, нали, той няма въпроси за рейки, за сила плюс рейки, защото той е иницииран в тези методики, той ги практикува ежедневно, които му помагат да реши емоционалните си проблеми, за да може на физическо ниво той да е много здрав. Да се справи във всяка една ситуация. Нали, по-натам ще разкажа и за регресията, която, приятели, сега ще дам всички тези неща, може да ги прочетете в интернет за рейки, какво е рейки, но аз искам да ви кажа нещо по-силно, което и Диан спомена, това е сила плюс рейки, това с което работя и аз. Там, където отидох в Индия при Сай Баба, пък родината и на сила плюс рейки, това е Индия, Сати Сай Баба, може да проверите кой е този уникален учител, аватар, обществяван от много хора, милиони хора по света. Тази методика се използва за възстановяване вече в една по-силна степен, да кажем, едно следващо ниво. Тъй като Сати Сай Баба свали тази методология по след Микао Усуи по-адекватна за човечеството, за времето, в което живееме. Така че лично аз използвам и двете методики. В първата методика в рейки има първо, второ и трето ниво. Те са три нива. След като Микао Усуи дава рейки на света, след като рейки излиза от Япония по една или друга причина, историята много интересна, но няма да се спирам на нея, защото ще загубим време. Прочетете, интересна е. След като японката изкарва рейки в света, разпространява го, тогава започва и разклоненията от различните учители на рейки. Появяват се каруна рейки, появяват се учители, хора, които развиват тази сензорика в себе си, вижданията, и започват да свалят други символи, които са подходящи за дадени неща. Имам много символи на новото време, с които и аз работя, но не са
типа като каруна рейки и друг тип рейки. Има символи наистина в нашето ежедневие. Вие ако искате, даже розетата от Плиска, нашата розета, това са символи, символика. Нашата азбука е символика. Точно за това малко по-късно ще ви разкажа колко е силна радиестезията и защо на чист български език, без да мантруваме символи от изтока, ние също може да възстановяваме баланса на здравето си. Защото български език е един много древен език и писмото се появява последствие, но езикът български е много древен. Нали, глаголицата е нещо, което е символика, с която подредени буквите, символите създават вибрационни редове, в които ние променяме нашето съществуване. Та, връщам се на рейки, нали? Тези всичките неща са свързани. Ясно, че едното прелива в другото. Ясно е, че има някаква система, която човек иска да овладее, за да може да е в хармония и в баланс. Ако ме питате мене, тези тип методики са точно за това нещо, за да може човек да е в баланс. Защото когато не е в баланс човек, той непрекъснато е подложен на емоционални зависимости от невидимия свят, от енергии, забележете, на невидимия свят. И ако трябва да го разкажа с 2-3 думи, най-лесно мога да го разкажа като: ако спреме да мислим, ако нямаме мисли в главата си, ние сме балансирани и ние ще сме здрави. Обаче много често, когато нямаме тая концентрирана мисъл, практиката, която ви давам веднага, е пламъчето на свеща. Една-две минути на ден са напълно достатъчни да може да концентрираме мисълта си в това да бъдем тук. Гледаме пламъчето, гледаме една-две минути, след това си затваряме очите и пламъчето идва тук. Ако почне да се разхожда наляво, надясно, нагоре, надолу, това означава, че нашия мозък блуждае. Това означава, че сме податливи на точно такъв тип мисли, където нямаме концентрирана мисъл и тогава ние започваме в емоционално състояние да зацикляме, да почваме да мислиме за бъдещето, което не съществува. Оттам веднага сме хванати във въдицата на същества, които източват нашата енергия, които, забележете, ни карат да влезнем в агресивно състояние, в тревога, за да може да агресираме и други хора с цел да изразиме емоция, забележете, за да могат, и то по-агресивна, защото емоцията, ако е от радост, тя не е толкова силна, колкото тази, която е от агресия. Тогава тези същности да се нахранят. Нали? Но това е една друга тема. Затова рейки и символите на рейки помагат. Затова препоръчвам, затова е казано от учителите, от Микаусо и всички тези учители, през които се предава рейки. Това е емоционален баланс на тялото, за да може да избягаме от натрапливите мисли и да може да не сме под влияние на такива енергийни същности, които целта им е да ти извадат енергията. Нашата цел е да събереме нашата енергия, за да може да ни стигне от точка А до точка Б, от началото на нашата мисия до края на нашата мисия. Подложени сме естествено на много сериозни атаки това нещо да не се случи. Един от методите е, когато човек овладее тези техники, тази рейки система, за да може да възстановява енергийния си баланс. Петя пита, някой казва, че е имало рейки с повече нива, майче 12 нива. Това какво е? Петя, не знам. Аз лично всъщност предполагам, но не искам да предполагам, това, което знам, че рейки от Микаусо е с 3 нива. Първото ниво е подходящо за хора да работят със себе си, контактно се работи и на други хора. Аз лично инициирам хора, които да работят с първо ниво рейки само върху себе си, за да могат да надградят нивото. След това
един месец ги искам тези ученици да идват при мен, за да могат да настройвам това как всъщност, дали правилно работят с позите, с позициите, дали правилно е мисленето и дали имат различни мисли докато правят това, кога го правят рейки, какво е емоционалното им състояние докато си правят рейки. Затова ми трябва един път в месеца да ги виждам, да видя какво ще докъде са стигнали. Второто ниво е вече когато се започват работа с, от разстояние, когато човек иска вече дигнал нивото, направил е баланса в своето тяло, направил е плътността на аурата малко по-плътна, за да могат да не влизат лесно тези негативни енергии, да го клатат наляво надясно. Дигайки нивото, реално погледнато, почва да работи от разстояние. С специални символи започват за първи път да се включат символите, които си имат свои мантри. Така че почват да работят от разстояние, стават по-добри и вече когато работят известно време, когато са готови, те пак могат да дигнат ниво с мастерско ниво. Това е третата, последна степен, която Микава Суи дава на света, мастерското ниво. Мастерското ниво означава, че може да произвежда съответно, как думата не е подходяща, но може да обучава хора, които искат да продължат развитието си в тази методика, нали, да предават знанията си. Така, за това нещо обаче си иска понякога доста години упорита работа със себе си, за да може да балансираш всички нива енергийни центрове. Не говорим за енергийни центрове, като чакрите. Когато си поставяме ръцете с рейки на първа чакра, където е сакралната, червения цвят, четири пръста по-нагоре, оранжевата, където е водния елемент, ние си говорихме миналия път, тези от вас, които им е интересно, нека да изгледат някои от предните видеа. След това на пъпа имаме въздушния елемент, след това имаме огъня, който е в слънчевия сплит, сърдечната цака, зеления цвят. Тук щитовидната жлеза, гърлената чакра, която е в синия цвят. След това имаме аджна чакра, индийците я наричат третото око, което е епифизата, центъра на между ушите и зад очите. Онази шишарка, която е началото на гръбначният стълб, това е третото ни око, което визуализирайки, когато получаваме образи по-напредналите ученици, проявяват изображенията точно тук на челото, се появяват и виждат някои неща, които по-натам ще разкажа за регресията, когато се виждат дадени неща. Това е, приятели, баланса. Петя, не знам за тези 12 нива. Със сигурност може да има рейки и 100 нива. Нали? Аз лично не знам. Сила плюс рейки е метод, който от Сай Баба, който е много по-мощен. Защо? Защото ако си правиш инициация, т.е. ако си правиш рейки и минаваш по 3 минути на всяка една точка, в последствие трябва да общ сеанс да си направиш за около 40-50 минути, то с сила плюс рейки това става много по-бързо, за около 15 минути ти си завършил. Използва се специални символи, естествено тези от вас, които искат повече да разберат, съм на среща. Какво се случва? Аурата се сгъстява много повече, за да може наистина да стане непробиваема за всякакви такива блуждащи енергии, които искат да ни източат енергия. След това рейки, сила плюс рейки, включително и символите от традиционното рейки на Микао Суи, работят върху емоционално ниво. Те трансформират тази емоционалност, която имаме, негативната емоционалност я трансформират. Ако имаме ниска вибрация, те я трансформират в по-висока вибрация. Така че ако имате такива мисли, които ви притесняват, агресивни някакви, с помощта на визуализация на символа от тези методики, особено от сила плюс рейки, вие веднага гасите това нещо, вие го трансформирате.
същото това нещо го правите и на хора, на които помагате. Много често ми се случва в практиката. Затова хората казват, абе, при тебе като дойме е много по-различно, отколкото като си го правиме сам. И казвам, да, защото концентрацията е много по-силна в това място, което сте вие, нали, където е при мен. Това нещо се случва и при други рейки, сеанси, при други хора, където е наработена, така се казва, наработена енергията. Така че не изпитвайте страх от това какво ли сега ще ми се случи. По-скоро при мен идват и хора, включително и от любопитство, обаче с тях използвам и други методи преди да започнем с енергийните, защото едно от основните правила на рейки е човекът, на когото го прилагате, това човекът да е съгласен да получи енергията, защото когато получи енергията, той, не забравяйте, обратно трябва да върне някаква енергия. Защото тази енергия е божествена, тя идва, върши си работа и това не е енергията на човекът, който е на терапевта, те наречи някой, може да кажем, че това е терапевт. Това е енергията, която е канал, хората, които използват рейки енергията и тези енергийни методики, те не използват биоенергия. Макар че се хаби енергия, защото тя е ензимна енергия, когато работиш каквото и да правиш в този свят, ти използваш канал. Хората са канал, те използват енергията, която е подходяща за този човек. И тук, от моята практика, искам да ви кажа, че енергията, която влиза в човека, е на различни нива. Аз това, което усещам, когато правя рейки сеанси, е къде, колко време да задържа, защото понякога човекът няма достатъчно доверие в тази енергия и той я блокира, той сам я спира. Така че всеки един човек може да позволи на енергията да влезне в него. Хора, които използват като мен рейки, терапевти, ако мога да ги кажа, или хора, използващи тази сила божествена, през тях може да мине много енергия. Обаче човекът по една или друга причина я блокира. Трябва да има доверие. Затова ви съветвам лично, ако искате да се докоснете до тази енергия, да си намерите човекът подходящ да ви я предаде в чист вариант. Нали, няма как да отидете, или аз лично не бих отишъл да искам помощ от човек, примерно, който, да кажем, го види, че е болен, е страдание. Няма как рейки да се предава от човек, който страда, който е болен, който не е доволен от живота. Много вероятно точно тогава той да се канализира с други енергии. Така че внимавайте, когато отивате в такива сеанси, по-скоро не се подлагайте на такива сеанси, защото не знаете с какво се свързвате. Имайте доверие на човека. Нали, разберете повече за него. Нека да ви каже истината. Благодаря, че гледате, приятели. Рейки е за цял живот. Т.е. получили просвещение, просветление, ако искате, инициация се нарича процеса. Получили човек тази инициация, то остава за цял живот. Рейки, по-скоро мога да кажа, че нещо като едно време, както не са имали чешма вода да се мият душове, в момента рейки е нещо на енергийно ниво, защото емоционалното ни състояние много е затормозено, нещо като изчистване на нашите енергийни тела. Нещо като да си вкараме в дома съответно душ или вода, водопровод, канал, за да може да изчистиме енергийните си тела и ние да бъдем чисти. Така че, дело прав си, благодаря ти за това включване. Ако не сме използвали дълго време рейки върху себе си, възможно ли е да сме затворили каналите и трябва ли отново инициация, може ли от разстояние? Петя, един път отворени тези канали не могат да се затворят, ти си инициирана. Въпросът е тук да продължиш да ги правиш, за да можеш да разшириш тези канали. Просто си припомни, ако не се сетиш как се прави това нещо, се обади на учителя ти, който те е инициирал, и му искай разяснение, за да може да
да почнеш да работиш. Всичко се случва с работа. Така че това е което мога да ти кажа. А вярно ли е, рейки терапите поемат, терапевтите поемат от негатива на клиентите си? Вижте, това работи, съгласен съм с Мариела, работи, ако рейки терапевта влезне в проблема. Ако влезне в такъв вид в проблема, в който да поеме страданието на човека. Тогава обаче това се случва всеки един път, когато ние комуникираме с наши близки. Ние непрекъснато сме терапевти. Да кажем, ние сме непрекъснато рейки терапевти. На времето не се е казвало рейки терапевт, а се е наричало психолог. Нали? Психологията се занимавала с това нещо. Вместо да отидат на психолог, България беше много модерно да си разкажат историята на приятел и така го натоварват. И всъщност той поема от този негатив. Нали? Ако изслушаш човека без да влезнеш в проблема, ти трансформираш това нещо. Същото го прави рейки терапевт. Но той знае, че това нещо е неговата задача и неговата мисия. И е хубаво да разбере, нали, че работи с енергията. След това има изчистване съответно. Методиките, всеки един от вас, който иска да се докосне до тази методика, то си е методика, то си е направено. Изчистваш помещението, работиш с човека, след това изчистваш себе си, изчистваш пак помещението. По същия начин е както в физическото пространство, в физиологията на човек. Като се нацапам, отивам, измиваме си и ние пак сме окей. Okay, нали? Не свършва живота, като се изцапаме. Същото и с рейки. Подготвяш се, работиш, изчистваш се. Толкова е просто. Просто го правим на по-финно ниво, за да може да се балансираме. Това е, приятел. Мирослава, здравейте. Искам да попитам, според вас Исус Христос с каква енергия е лекувал хората, когато е бил на земята? Сега тук веднага мога да кажа, нали, аз не го познавам. Много е казах, не го познавам, защото нито един от нас, той не е в наши дни живял. Всичко това е описано, което е правил. Има много неща, които са написани. Това, което мога да кажа, мога да го кажа от личен опит. Методиката сила плюс рейки от аватар, който материализира. Може да проверите в интернет. Някои го обвиняват, разбира се, във всичко без значение. То е нормално това, когато си много известен. Винаги има хейтери, но човекът материализира. Материализира злато, вади злато от устата си, материализира синджирчета. То е обожествяван в Индия и това не е най-важното, защото винаги има паралелни светове, които ние не виждаме. Ние сме ослепели, аз това го казах, съм го казал не един път. Ние сме ослепели към невидимия свят. И за да се върнем към това, да виждаме дадени неща, които са важни за нашия живот, ние трябва да изчистим умовете си. Защото умовете ни са блокирани от нашето ежедневие, от нещата, които непрекъснато с живота си искаме да изчислиме, нали, за да се позиционираме правилно в бъдещето напред. С каква енергия е лекувал? Не искам да предполагам. Със сигурност е лекувал с подобен тип енергия, само че на по-високо ниво в осъзнаването. Едно от нещата, с които рейки енергията работи, това е да осъзнаеме принципите на съществуване. Тоест, ти променяш мисълта си, ти променяш начина си на погледа си, мирогледа си към света. Тоест, почваш да спазваш едни вселенски закони. Когато почнеш да спазваш тези вселенски закони, почваш да ти се случват много интересни неща.
На мен лично, примерно, когато работих с рейки енергия, един 120 кг мъж започна гръбначния му стълб, буквално ето така е в такова движение, да се тресе цели. Той естествено не разбра нищо, защото беше извън тялото, но пред мен 120 кг мъж е така, вибрираше гръбначния му стълб. Ние сме забравили как да дишаме пранично с гръбначния стълб. Това е едно от нещата, които трябва да научим. Ние всъщност трябва да си ги спомниме. Когато го направим това нещо, както го е правил Исус, тогава няма нужда да ядеме. Знаете ли колко е интересно? Защото ние растеме, събираме елементи от планетата Земя и в последствие те не са ни необходими повече. Обаче е хубаво да направим баланса между тези четири елемента, за които споменах и предния път. Вода, въздух, земя и огън в нашето тяло. Когато ние изгубиме тази връзка, този баланс, нали, ние почваме да страдаме. А когато натрупаме тези елементи в тялото ни, единственото, което ни предстои в бъдеще, това е само да ги балансираме, което правят и йогините, което го е правил Исус. Когато балансираш тези неща, реално погледнато, ти започваш, ти отключваш процеси в твоето тяло, които не са подвластни на физическите закони в това пространство, в 3D пространство. Ти минаваш в други измерения. Когато минеш в други измерения, ти можеш да носиш торта, ако искаш, в ръцете си и никой друг да не го види, защото се намираш в друго измерение. Това, което примерно е правил Сатя Сайбаба, нали, материализацията, това, което е правил Исус с материализирането на хляб, на вино, на риба. Нали. То непрекъснато съществува, той знае кода за това нещо, защото всички останали хора не го виждат. Да, едни години от Исус липсват, нали, някой казва, че се обучава на тези учения в далечния изток. Точно там, откъдето произлизат голяма част от методиките, които са много силни. Когато бях в Индия, разказваха как има хора там, които те не искат да ги доближат. Говориме за Хималайте, високите планински села, които има хора, които само с едно мантруване могат да те изключат, буквално да не си между живите. Но разбирате, смисъл, няма смисъл да говорим за неща, които не сме ги преминали през нашата призма. Примерно, аз мога да ви говоря как това, което съм преминал през моята физиология, 20 минути гледах в слънцето и спрях да ям. На 15-та минута спрях да ям, защото така работи този процес. Спазих тази методология от Хира Ратан Манек. На 15-та минута, директно гледане в слънцето, спрях да ям. Съществувах така известен период от време, седмици, месеци в забързаното ежедневие. И когато стигнах до 22-та минута, аз се оплаших и започнах да ям. Защото в градски условия ми се стори, мозъкът ми не издържа и каза, чакай, това е невъзможно, как може да се случи това нещо. Да, случи си, приятели, за това мога да ви говоря, за другите неща не мога, нали, няма как. Може само да предполагаме, не искам да предполагам. Ние даже понякога, когато видим чудо, знаете ли какво е чудото? Чудото е нещо, което се случва много бързо и ние не можем да го видим. Всъщност не подлежи на обрисуване с законите на 3D пространството, в което живеем. Ние сега така или иначе сме в четвърто измерение, а почваме да дигаме нивото. Какво е от доказателството, че ние сме намираме в друго измерение? Това е, приятели, имаше наскоро в София една много готина дъга. Забележете, когато видите някъде дъга из България, даже и тези от вас, които гледат от други краища по света, забележете дъгата, как се появява един допълнителен цвят отдолу. Просто го наблюдавайте. Точно както чакрите нагоре, червеният цвят стига до виолетовия, нагоре се появява един бял цвят. В дъгата това е най-отдолу, под нас, защото то е обърнато огледално. Сферата е обърната огледална.
наблюдавайте това нещо и си задайте въпроса защо, защото ние вече виждаме по-различно от преди 50 години, от преди 100 години. Исус Христос най-вероятно е лекувал с божествената енергия, която се намира около нас. Тя винаги е била една. Тя винаги е била енергията на безусловната любов. Тази енергия се намира ето тук, приятели, в сърцето. Тя не се намира ето тук, където е условната любов. Условната любов, цвета на условната любов е розов. Безусловната любов е със зеления цвят, точно такъв, какъвто е цвета на планетата Земя. Исус го е знал това нещо много добре и го е ползвал. Един от принципите на рейки и включително сила плюс рейки на Сай Баба е да не се да се помага, обаче да не се помага с пари на бедните. Не беше написано точно така, но принципът е такъв. Помагайте, нахранете ги, защото така мултиплицирате ефекта, но не им помагайте с пари, защото ги правите по-слави. Или, както е казано, научете ги да ловят риба, вместо да им давате риба. Точно затова в Индия, понеже разбират процеса много за кармата, гледат да един вид да се подготвят, нали, да следващия живот да има още по-добър, което означава да нахранат бедните. Точно за това в Индия има много бедни, които са с усмивки, щастливи, те не мислят за прехраната си. Там винаги се намира някой, който да ги нахрани. Много вярват наистина в това нещо. Тук в западния свят при нас е малко по-различно. По-скоро сме негативно настроени към това нещо. Други пък хора помагат от съжаление, което пак не бива да се прави, защото по-добрият вариант е да отидем да им купим нещо за хранене, защото така мултиплицираме ефекта клетките. Храниме клетките на тялото им, а не им даваме пари, за да могат да си купат, примерно, алкохол или наркотици и да се потиснат. Така че много добре трябва да знаем къде отиват нашите пари, ако правим благотворителност. Това е един принцип, който е много важен да знаете. Мариела, на кого не се помага, не разбрах, извинете. Помагаме на бедните, но не им помагаме с пари. Това е интересен момент. Или ако давате пари, просто знайте къде отиват тези пари, за каква кауза отиват. Благотворителността е това нещо. Ние да отделиме 10% от благата си, от доходите, които получаваме, но не просто да ги дадем някъде, а да сме заинтересовани как това нещо ще ни се върне. Тоест, ако отидат за наркотици, това означава, че все едно ние сме си купили такива. И ние потискаме нас също. Защо? Защото човека, на когото помагаме от среща, това е нашето огледало. Това сме ние. Така че е много важно да разбереме, когато помагаме, наистина да го направим така, че да мултиплицираме ефекта. Тоест, да помогнем на деленето на клетките в този човек, защото ние мултиплицираме принципа, божествения принцип. Безусловната любов. Това, което е правил Исус. Така. Ани Мандала, с рейки изчиствам и балансирам живота си на много нива. И ти благодаря за мъдростта, сеансите и знанията, с които помагаш на мен и на много други хора. И си лечител, учител и си освен да живееш мисията си. Благодаря ти, Ани, за хубавите думи. Рейки и енергийни практики лекуват и хармонизират. При мен ефекта идва изключително бързо, понякога след 2 до 5 минути вече съм кондиция и тонус. Да, 2-5 минутки. Благодаря сърдечно. И аз ти благодаря. Ти също имаш познания. Рейки, сила плюс рейки, така че ги използва. Всички приятели, които ги използват, наистина се възстановяват и балансират много бързо.
Да знаете, приятели, че при мене хората, които идват, по-трудно достигат до познанието и затова реших да направя това видео, за да разкажа малко повече за рейки. Те се мотат, да кажем, мотат се и в крайна сметка е защо като го направят, защо по-рано не го направих, защото се появява един страх. Има ли страх? Знаете, ние живееме в бъдещето. Намерете учителя, който ви е така на сърце, на душа, който да го усещате, интуиция, защото с помощта на рейки се вдига и интуицията. За да може да продължите да дигнете нивото. Защото като дигнете нивото, като сгъстите енергията, вие събирате, вие дигате тази енергия, тъмните страни няма как да влязат при вас, повярвайте ми. Вие когато дигнете вибрациите, тогава Вселената ви сканира, тогава ви пораща в система с други хора, които са на същото ниво, за да работите за благото на планетата Земя. Защото какъв е смисъл на нас човеците е да произвеждаме емоция, от която да захранваме системата. Планетата Земя е по същия начин. Тя пък произвежда емоция на по-високо ниво, за да захранва система, която е свързана с, да кажем, друга система, да кажем, Слънчевата система. Слънчевата система от своя страна създава емоционално, ако искате, ментално, защото всичко е живо. Ако си мислите, че само което живеем, нали, виждаме тук, само ние сме живи, лъжеме се. Цялата система, цялата галактика, цялата Вселена, всичко това са живи енергии. Разбира се, има и такива, които се възползват от незнанието и от небдителността, забележете, на голяма част от хората. Така че да. Мариела, да, разбрах, супер, радвам се. Нели пише, рейки може ли да влуши състоянието на човек? Значи, ще бъде безкрайно откровен. Да, но това се случва само за да може да изстрадаш частично твоя проблем. Нарича се Бруно Грюнинг го наричаше регелунген. Това са регулации след влушаване. Един период на влушаване, за да мога да изчистиш проблема. Защото, приятели, тук е много важно да разберете. Не потискайте болката с лекарства. Защото ако я потиснете, вие потискате симптома, вие не лекувате причината. Тогава не може да разберете, не може да разбереме всички тези, които взимаме лекарства. Потискайки болката, ние не разбираме къде е проблема в тялото ни. По-скоро носете болката, за да мисълта да е в болката, защото където е болката, там няма енергия. Разбирате ли? Защо нямаме енергия? Еми защото по една или друга причина от нас източват енергията или ние сме си я дали тая енергия. Ние нямаме връзка с душата си. Душата ни е напуснала една част голяма от тялото, защото ние правиме нещата по един и същи начин. Когато ги направиме по различен начин, примерно един пример, да отидем на работа по различен начин, една част от душата ни се връща, защото ние правим нещата по различен начин. Духовността означава да правим нещата по различен начин, а не да зацикляме само в едно нещо. Когато зацикляме само в едно нещо, душата ни напуска, тя кае пак, кажем ми честно, пак ли същото. Нали? Не се кефи от това нещо. Затова правете нещата по различен начин. Затова тук болката е хубаво да я изтърпиме, за да разбереме с цялата си мисъл да сме там на мястото, където ни боли, така ние вкарваме енергия. Когато там, в този участък, наистина няма енергия. Където е мисълта, там енергизираме нещата. А ние много често, нашата енергия е някъде навън. Какво правим? Облегчаваме си болката и ние пак започваме да мислиме какво правят в работата, какво правят децата ни, утре какво ще направим, ох, имам да върша толкова много домакинска работа. И ние пак не сме в тялото си. А лекарствата прекъсват симптома, но не лекуват причината. И какво се получава, приятели? Понеже
душата казва, верно ли, не можа да си научиш урока, бум, веднага по-сериозен проблем, докато си научим урока. И затова от малка, една малка пневмония, една малка кашлица, потисната, след това става пневмония, след това става по-сериозни неща се случват с нея. Така че, да, може да влуши нещата, но то е само регулация. Изтърпяваш го и нещата се оправят. С енергийни практики това нещо се възстановява. А сега искам да ви кажа малко повече за това, че докато се случва рейки, сеансите, сила плюс рейки, се появяват състояния, в които хората много често виждат. Получават се регресивни състояния. Ето сега влизаме малко повече в подробно с какво е това регресията. Регресията е метод, в който ние може да видиме, да получим по-скоро информация за това какво е важно в нашия живот. Този тук и сега. Какво е подходящо, когато правя регресиите, аз ги правя с духовни водачи и те дават информация на човека, на когото се прави това нещо. Първо, регресията бива два вида. Едната е медитативна, другата е хипнотична. Аз не съм привърженик на хипнотичната регресия, защото за мен е много важно всичките неща, които ги правиме, да се правят в медитативно, т.е. в съзнание. Т.е. ти да разбираш за тези неща, които се случват. Когато работя с хората, малко по-късно ще спомена и за радиестезията, когато работя, за мен е много важно човекът също да работи, той да знае какво прави, т.е. той да е съгласен. Така че всеки един, когато прави иска рейки, той знае, че това рейки трябва да ще дойде в него и той ще му помогне. Така че регресията е метод, с който може да си помогнем, когато страдаме в дадена ситуация. Появяват се изображения, информация, която да ни даде ясен пример, знак за това какво да направим, за да може да изчистим това нещо от нашия живот, което ни пречи и ние не може да се справим и не може да се справим сами. Много често, когато човек страда в болки в тялото, минал е през всички лекари, в една регресия той разбира, че в минал живот, да кажем, е умрял, когато се го проболи в рамото. Той така разбира, че рамото го боли благодарение на това, че е свързан с предишен живот. Много често ние разменяме ролите си в този живот с наши близки, които виждат, че в предишен живот са били точно като двойка обърнати, обаче в момента единия причиняващ тета или болка на другия и се разбира, че в предишен живот ролите са били разменени и точно за това се появява тук този момент, в който душите избират, слизайки в живота, в който живееме, да си обърнат ролите, за да може да разбере другия, да си вземе урока какво всъщност става. Когато ги разберат тези хора това нещо, те веднага по-духовният човек казва: чакай, аз не искам да ти причинявам щета. Еми, благодаря ти, нали? Тогава се спира с това нещо. Но, нали, но това се случва, когато хората вече са на по-високо ниво, по-осъзнати. И тогава се прекъсва, повярвайте ми, нещо много хилядолетно в родовете, предавано от поколения и душите, сменяйки си ролите само, нали? А сега ще го върна в другия живот, нали? Идеята е в един прекрасен момент това нещо да се спре. Защо може да помогне регресията? Това е една от готините моменти в регресия. Примерно може да човек по-сензитивен да види, да получи информация с какво да се справи. Примерно има случай, в който се даде информация, в която се каза директно да не е бърза човек. Да не е бърза, да не се хвърлят да помага. Т.е. за непоисканото добро. Беше типичен пример. И веднага като направихме регресия, след това излизайки на улицата, същия
този човек веднага се втурна, нали, да помага на един човек, който си ходеше на улицата. И мене ми стана много смешно и аз веднага бия камбаната и викам: добре, какво правиш? Е, добре, не видя ли, не разбираш ли в регресията какво се каза? Да не се хвърляш, да не помагаш. Това е много важно за тебе, нали? Да си вземеш този урок. Бум! За челото, да. Тоест, в регресията, поне тази, която направи аз, се получават точно такива сигнали на човек, му се дават възможност да прочете повече за това как може да си помогне в текущия момент. Ако днес направим една регресия, след една седмица регресията може да е съвсем друга. Тоест, човек отработил това нещо, съответно може вече да получи нова информация. Така че това е много важно да се разбере. Милена Стефанова, аз искам сеанс. Супер! Значи, два са вариантите. От разстояние работиме. Работя с цял свят от разстояние. Сеанса включва психология. Разбирам къде, какво е проблемът ти. Говориме си. Сеансите, които практикувам, са и обучителни, защото променя мисленето на човека. Ако той иска, разбира се, в последствие използваме радиестезията или рейки сеанса. Днес няма да мога да използвам към всички вас радиестезия, това го правя на индивидуални срещи, но пък ще направя нещо, което не съм правил до момента. Това е сеанс към всеки един от вас. Затова тези от вас, които искат, след малко по-късно, буквално след 10 минутки, 15, могат да се насладат и да усетят тази енергия. Аз съм канал на тази енергия. Колкото дойде, повярвайте ми, толкова ще дойде, защото това се случва само с доверие. Тоест, ако се отворите, енергията влиза, виждате си нещата и продължавате. Така, всеки един от вас в обмяна на енергия може да направи нещо добро, след като я усети, след като влезе, може да направи нещо добро за друг човек. Помогнете на някой човек след сеанса, ако го усетите, нали, ако сте окей в това нещо. Ани, благодаря ти за Ани Мандала, благодаря ти за това, което това е много готино твое включване. Тези от вас, които искат наистина, мога индивидуално от разстояние, пак споменавам. Изключвам това, което ще направя днеска. Другото е в кабинета в София. Имам кабинет на лични, могат да ми се обадат да повече. За регресията, че всъщност голяма част от хората си мислят, че това ги плаши. Плаши ги, но не бива да се плашат, защото пак ви казвам, ако работите с доверие към човека, то никога няма да подходи с неподходяща енергия. Разбира се. По-скоро е много по-важно доверието, защото вие винаги имате защита. Не го забравяйте това нещо. Духовни водачи, азове, каквото си сетите, нали? Вие имате защита. Стига да не влизате в някакви водени медитации, които аз не съм окей. Шаманизъм се нарича. На времето са го правили много. Шаманизъм, който отиваш да правиш жрадени неща, които не знаеш къде отиваш, какво отключваш, какво правиш, нали? Нека да си направим равносметка за това, кои са хубавите, кои са нещата, които ни помагат. Ако нещо ви помага, го правете. Ако нещо не ви помага, спрете да го правите и се отървете от него. Това е безкрайният принцип. Тоест, не го повтаряйте. Това, което, приятели, исках да ви кажа, че голяма част от хората, които идват при мене, влизат в авторегресия по време на сеансите. Това е нещо, което исках да го спомена. Докато правиме сеанс, пак споменавам, в съзнание, в будно състояние, в осъзнато, защото вие, докато сте в осъзнато състояние, не сте в сън, вие контролирате своя живот.
Това, което уча хората, които идват при мене, да са непрекъснато в главите си. Йога казва, принципа на йога е да контролираш ума. Защото ти така контролираш тялото. Защото ако не си в ума, а си някъде другаде, контролираш някакви други процеси, какво ще ми се случи в бъдещето, ти всъщност не си в тялото си, ти не контролираш ума, той е подвластен на други сили. Така че по-добрият вариант е наистина да управляваме тялото си, да влезнем в състояние на, ако искате, на упражнение, на медитация, в състояние да упражняваме пламъчето, тратаката, което ви казах, да го упражняваме всеки ден, да се упражняваме, примерно, давал съм суджок точки, в които да практикуваме в телата си осъзнатото съществуване. Иначе сме подвластни на други, на други сили. Ани Мадала, енергията е интелигентна и от тиви помага там, където и колкото има нужда, в хармония с цялата Вселена. Движение съм и те слушам. Ани, да, благодаря ти. Наистина, това, което казва Ани, благодаря ти, е вярно. Енергията влиза, аз ви споменах, ние сме канали, тя влиза, работи с хората толкова, колкото хората я допуснат. Тя е много интелигентна, свършва си работата, след това голяма част от хората остават с тази енергия и ги държи примерно няколко дни. Ако е влезла достатъчно от тази енергия при тях. Тези от нас, които много бързо влезнем в схемата на матрицата, тази енергия и излиза от нас. Тези системи, които са закачени за нас по една или друга причина, много бързо ние отдаваме тази енергия и си продължаваме по стария начин да си живеем. Така обаче, приятели, ние не можем да натрупаме по-голямо количество енергия, което, забележете, ние е необходимо, за да може да изчистиме неща, които си носим от прародители. Ние сме дошли тук, за да ги чистиме, не да наслагваме нови и да даваме нови кармични зависимости на нашите, на нашите деца. Радиестезията е така по-западно ориентиран начин, метод, в който използвам, когато много концентрирано чиста. Наричат се енергоинформационни зависимости, които ние си носиме от по генетичен път си, се предават от поколение на поколение, бащи, майки. Това са всъщност системи, забележете, в които ние се самопрограмираме, докато живеем в този свят. Как се случва това нещо? Ами, примерно си кажете, представете си, майката или жената казва на мъжа си, не пи студена вода от хладилника, защото ще си те заболи гърлото. Ето ти го едно програмиране директно, което уврежда човек. Ако на този човек елемента огън му е достатъчно силен, няма да му се случи абсолютно нищо. Обаче, ако той няма достатъчно, не е балансиран в елемента огън, много вероятно е това, тази програма да му въздейства и на него наистина да го заболи гърлото, защото е пил студена вода. Това нещо е много важно да разберем, да не дей да тичаш, защото ще паднеш, примерно, към децата си. Уникално! И детето бум се люсва долу, нали? И после рев сълзи, рев сополи. Оставете го. Това е принцип, в който той натрупва опитности. Децата натрупват опитности в това да живеят в този свят. Как ще разберат? И ние на времето сме били такива. Трябва да паднеш няколко пъти. Ние самите, знаете, като ги наблюдаваме децата, как те имат такива огъваеми кости. Нали? Пазиме ги съответно от сериозни наранявания, такива да не излезнат на улицата, нали? Да не паднат прекалено много от високо, но да падне от само себе си надолу, ние тръгваме вече всички, майки, бащи, дядовци, какво стана с детето? Не, оставяш го. Оставяш го да се дигне сам, обаче го подкрепяш. Много е важно, седиш до него, все едно всичко е наред. Седиш до него, не го вдигаш. Браво, много хубаво падна. Давай сега да те изтупаме, давай ръчичката тук, хвани се, но в никакъв случай да не го отдигаме, защото ние така го лишаваме от тази програма. Той сега трябва да падне пак, нали, за да може да се изправи. И ако всеки път го вдигаме, в един прекрасен момент детето остава голямо и не може да падне като хората.
Тоест той пада като хората, но вече костите му не са меки. Не си взел урок. Радиестезията, приятели, връщам се още малко 5 минутки. Радиестезията, махао. Радиестезията е директно свързана с нашето подсъзнание. Използвам го този метод, в който това е инструмент. Стрелката си представете се на часовник. Ето това, ето това представлява махалото. Държи се така и това е естественото продължение на нашето подсъзнание. Всеки човек, абсолютно всеки човек може да се научи да работи с това нещо, защото всеки човек може да се свържи с неговото подсъзнание. Когато се работи с радиестезията и изключително концентрирано. Изключително концентрирано, защото мозъкът работи с инструмент, който е символ. Забележете, символ в реално време, мозъкът се концентрира и нещата се случват изключително качествено. С радиестезията всеки може да се обучи за това нещо. Работил съм и работя, продължавам да я използвам ежедневно в това и се убеждавам в силата и наистина на метода, като много, то аз го бих оприличил като един остър нощ, който може наистина да среже нещо, което ни е уврежда. Наистина трябва обаче да познаваме и да разбираме какво се случва, къде пипаме, защото може да пипнеме енергоинформационни зависимости, които тормозат рода в поколение назад. По-мекия вариант за това нещо е рейки, сила плюс рейки, което ще направим в момента, защото това е интелигентната енергия, която, разбира се, зависи от това, от човек. С радиестезията, разбира се, пак работа с желание, т.е. пак с позволение от човек. Има много интересни зависимости. Наскоро махах такива от от електромагнитни излъчвателни уреди, от как се казваше, я забравих, електромагнитни излъчватели, медицински уреди. Има въздействие в човека, в което се натрупва електромагнитно поле. С радиестезията освобождаваме тези полета, за да може човек да може да живее нормално. С радиестезията може да откриваме подземни води, разломи, кухини. Наричат се геопатогенни зони, които са много често под блоковете. Скоро имах такъв случай, в който в Надежда един блок в София, всичките хора бяха изложени на такова геопатогенно магнитно излъчване поле. Там имаше и наслагване на точки на Хартман и Кюри, по-любопитните от вас. Има система открита от французи, Хартман и Кюри, две са системите. Ако има наслагване на тези точки, редуват се, по принцип са, представете си една решетка около цялата планета Земя, която има сила нагоре, от центъра на Земята нагоре, колкото по-нагоре, толкова повече се разсейфа, но от повърхността на планетата Земя е силна. На 2 метра, 2,50 се редуват точки, плюс неутрална минус, плюс неутрална минус. На едната линия Хартман, на другата Кюри, ако имаме наслагване на тези две точки, в къщата, разбира се, във всеки един дом има такива точки на Хартман и Кюри. Обаче проблемът е, когато има наслагване на тези точки, тогава се появява проблем, защото силата на тези точки, ако искате, на едното е плюс, на другото е минус, има и неутрални. Ако се съвпадне така, че вашата спалня да е там, това е проблем, защото дълго време сте подложени на въздействието на тези точки. Тогава органа почва да страда, той се поляризира. Тогава не може нормално да работи, докато се движите навън, къде на вас ви трябва безкрайно голямо количество преминаване на противоположната точка на Карпат или на Кюри, за да може да се отбалансирате. И затова, ако всеки път се връщате или седите в работата на такава точка, проблем. Ако лежите на такава точка, проблем.
Ако пък отдолу под блока има разломи, ако има големи кухини, големи камъни, течащи реки, усилва проблема и се появяват онкологичните проблеми, болести. Има ги такива наистина на София. А БТА на времето беше една такава точка, която я хармонизираха в последствията. Двете думи за хармонизаторите. Има такива хармонизатори, които пирамидите са най-често такива. Хармонизатори, които хармонизират и премахват, неутрализират въздействието на тези точки. Тогава, слагайки се под леглата, тези неща, хармонизаторите, балансира тази енергия и вие спокойно може да спите. С радиестезията това се открива, слагат се хармонизатори и вие спите доволни и щастливи, нещата се оправят. С радиестезията, естествено, това е подсъзнанието ни, така че може да се пита абсолютно всички въпроси. Големия проблем е, че не ни се дава отговор на всичките, защото ние имаме свободен избор да избираме. Няма как махалото да избере вместо нас, просто не ни дават. Да кажем, вишени аз, тези системи и сили, които следят за нашето развитие, не ни позволят, защото това е, то не е свободна воля, а е свободен избор. Ние нямаме свободна воля, защото пътя от точка А до точка Б ни е даден. Ние просто можем да минем по различен път от различните варианти и възможности, т.е. да го избереме. Целта ни е да имаме достатъчно количество енергия, а не тя да изчезне до края на пътя ни. Защото, приятели, минало и бъдеще не съществуват. Всичко е тук и сега. Миналото и бъдещето са само принцип в нашата глава. Само помислете. Нещо, което е станало в миналото, то е запомнено в нашата глава като минало. То се е отразило по някакъв начин. Ние не можем да се върнем там. В същото време не може и да го направим в нашето бъдеще. Защо? Защото то не съществува. От това се възползват системите, които ни наблюдават, защото ние сме затворени в едно пространство линейно. И те, докато сме в бъдещето, се свързват с нас, за да ни източат енергията, като се появят страховете ни. Знаете, имате ли страхове в главите си? То е само защото сте свързани с бъдещето. То не съществува. Живейте тук и сега. Това е огромния принцип на съществуването. Точно за това, който живее тук и сега е щастлив, разбира живота и не изчислява бъдещето. Тогава има достатъчно количество енергия, за да се справи в живота с всичките неща, които иска да постигне. А ние наистина може за един живот да постигнем много неща, даже може да постигнем и бонусите, да отворим и много други възможности и врати. Защо? Защото сме събрали достатъчно количество енергия. Днеска ми се случи с един ученик уникално нещо, което жизненият статус, това пък с радиестезията, се мерят жизнени статуси. Тези от вас, които искат да напреднат и да разберат повече. Жизнен статус, връзка с душата, връзка с водата, с огъня, с въздуха, с земята в нашето тяло. Та имах случай, в който ученик мина 115% бариера на жизнен статус, който го фърли директно на Next Leo. Аз бях шокиран от това, което постигна той, така че го поздравявам. Така, приятели, настроено се малко почваме. Преминаваме в това да направим една обща едно общо упражнение, нека да го кажем така, което е медитативен тип, в което всеки един от вас ще бъде включен в енергиен канал от типа рейки, от типа на сила плюс рейки, в което ще усети енергията, която е подходяща за него, без притеснение. Ако нещо, което ви притеснява, се случи, веднага се изключвате, казвате аз повече не искам, изключвате се. До сега никога не е имало нещо, което да е притеснително, така че даже да се появат някои неща, които в последствие, като случило ми се човек, примерно, да заплаче, да се смее,
да му се обостри някъде болка. Не го потискайте с лекарство, оставете го, това нещо ще премине. Така работи енергията. Тя просто знае какво прави, защото е безкрайно интелигентна. Просто всеки един от вас, който иска, нека в момента да се отпусне. Тези от вас, които се включили в канала. И поздравявам другите, просто нека да гледат и да усещат просто телата си, да усещат тялото си. Този сеанс ще продължи горе-долу около 5 до 10 минутки. Така че се настройте, тези от вас, които искат да са в него, могат да си затворят очичките в момента, да се отпуснат, отпуснете се и влезнете в тялото си, влезнете в епифизата, вътре в главата си, като първо нека мисълта ви да е в ноздрите, да усетите как вдишвате студения въздух и как издишвате топлия въздух. Отново усетете студения въздух и топлия въздух. Нека мисълта ви бъде изцяло в ноздрите. Нека мозъкът ви стане наблюдател на този процес, който се случва в това дишане. Нека да не визуализира нищо, нека да не си представя нищо, просто да стане част от това, което се случва в вашето тяло. Добре, а сега мисълта ви нека да бъде над главата, където се образува една топка златиста светлина. Усетете тази топка златиста светлина, която увеличава своя размер и бавно започва да влиза в главата ви, като изпълва лявата и дясна половина на мозъка, изпълва веждите, очните ябълки. Усетете как изпълва носа, бузите, ушите, устната кухина, бузите, врата и шията. Усетете тила в тази златиста светлина. А сега вижте как бавно слиза по шийните прешлени по гръбначния стълб, влиза в тялото ви, като изпълва раменете, слиза към лактите, китките, дланите, пръстите на ръцете. Усетете гърдите си пълни с тази златиста светлина. Вижте как белите дробове са изпълнени с златистата светлина. Черния дроб, сърцето, жлъчката, панкреаса. Усетете стомаха как се изпълва в златиста светлина. Вместо пръстника, тънките черва, дебелото черво, правото черво, бъбреците.
усетете. Пикочния мехур, половите органи, таза, тазобедрените стави. Вижте как тази златиста светлина се спуска бавно към краката ви. Усетете коленете изпълнени в златистата светлина. Вижте как си се надолу по пръстците, към глезените. Петите, стъпалата и пръстите на краката. А сега смисълта се върнете в сърцето си. Знете в него, в свещеното място на сърцето и изпратете безусловна любов към всяка една част от вашето тяло. Вижте как сърцето изпраща лъч светлина до всяка една част от вашето тяло. Цялото ви тяло е в златиста светлина. Вижте как тази светлина разширява своя обем и обхваща цялото тяло. Вижте една сфера от златиста светлина около тялото си, една педя над главата и една педя под краката ви. Това е пространството, в което вие се лекувате, балансирате и хармонизирате. Останете в това пространство. Около 30 секунди. Добре, а сега може бавно да се върнете в центъра на главата си, в епифизата. Да усетите тялото, размърдайте пръстите на ръцете и на краката. Върнете се тук и сега и който когато е готов, може бавно да отвори очи. Добре, приятели, това беше на кратка рейки сеанс, в който беше с водене в нашето тяло в етапите от съществуването на нашето тяло. Така че може да напишете и кой какво е усетил, как се е почувствал. Както виждате, не ходихме никъде далече. Най-далечното пространство е нашето тяло. Правете си това упражнение, тази медитация. Непрекъснато, когато
желаете, защото вие не влизате никъде друго, освен във вашия космос, във вашето тяло. Точно затова е и безопасно. Когато работим с нашето тяло, винаги знаем какво да правим. Нашата интуиция, нашите духовни водачи винаги ни напътстват и никога няма да сгрешим. Ще сгрешим, ако започнем да се занимаваме с проблемите на другите хора. Така че това, което се случи в момента с вас, е влизането на енергията и тази енергия ще продължи известен период от време да разширява своето съществуване във вас и да разширявате вие вашето осъзнаване за процесите. Така че ще се радвам да споделите. Юлия, аз ти благодаря. Нели пише, благодаря. Усетих много топлина. Да, при едни хора се получава веднага топлина. Мариел, аз ти благодаря. Златка, благодаря наистина. Ани, благодаря ти много и на теб. Мария пише, почувствах вибрации по тялото, след това се закашлях. Аз имам проблеми с горните и долни дихателни пътища. Да, много вероятно е да си изчистила нещо. Не нещо, а със сигурност си изчистила проблем, който си имала с отдавна. Така работи енергията. Рейки. Нека да благодарим на рейки енергията, на духовните учители, на учителите, които са свалили тази енергия. Винаги всеки един сеанс накрая приключва с благодарност към учителите, към енергията, към всички, които са участвали. Благодаря наистина и на вас. Така че това е един от принципите, в който наистина ние можем да благодарим. Всеки един от вас, който е усетил тази енергия, че е променила по някакъв начин нещо в него, в тялото му, нека да го върне това нещо, като направи някакво добро дело на друго човешко същество. Може и да е животинче. Така, Мария пише, почувствах вибрация. Да, това го прочетохме, добре. Евгения, благодаря. Топлина е вибриране на тялото. Това е принципа, който се случва топлината. Устните ми бяха стиснати. Мариела пише. Може да има причина, много причини са това нещо. По-скоро се освободи да говориш, да казваш свободно това, което мислиш. Не се стягай. Изрази себе си. Един от принципите на Вселената е не се потискай и не осъждай, не потискай другите хора. Янка пише, унесох се като ще заспя, отпуснах се, да, много често рейки енергията, понеже много интелигентна, тя реагира по различен начин за различните хора. При теб е било в отпуснато състояние, в полусън. Ани пише, почувствах единство с тялото си. Благодаря. Благодаря ти, Ани. Петя, благодаря. Малко ми се пригади, но мина. Малко усетих дясната половина на главата като болка, но вече добре. Благодаря, Петя. Аз казах, че е много възможно да има такива. Ти знаеш, защото и ти си в системата с рейки работиш. Много често, аз понеже знам, ние сме с тебе говорили, не работиш много често с рейки енергията, затова всеки път, като те видя, питам, работиш ли с рейки, ти ми казваш не много. Затова работи по-често с рейки, ще видиш как ще си много по-адекватна на това и няма да ги имат тези гадения. Болките няма да ги имат, те ще отшумат наистина. Използвай, защото това е сила и благодат, тези енергии. Юлия пише, изтръпване в ръцете и краката, пробождане на сърдечната област. Да, и това ми се е случвало наистина. Може да има мръвучкания, иглички, изтръпване, всякакви са нещата. Тази енергия иска да ви каже нещо. Разберете, вижте колко по различен начин действа на различните хора.
Всяко това нещо е наместване във вашето тяло. Но тази болка не продължава. Може да е еднократна, но я изтърпете, не я потискайте с лекарства. Това искам да ви кажа, след това се почувствате много по-добре. Благодарим на световните духовни рейки учители, които ни помагаха. Мариела, и аз ти благодаря. Благодаря на Микао Суми, на Сай Баба, на Кирил Стоянов, който е мой учител в метологиите. Първо и второ ниво имам от учител Магдалена Горанова. Благодаря и на нея. Сабах също ме е учила много в енергийните методи. Благодаря на тези мои учители, които ми дадоха много в това да лекувам, да помагам, да излекувам първо себе си. Пътя е ясен към всеки един. Имаме много учители в България, които са на много високо ниво. Кирил Стоянов е първия учител в Европа по Сила плюс Рейки. Това е моят учител в Сила плюс Рейки. Така. Аз се усмихва леко накрая. Тараяна, надявам се не е иронично, даже и да е така, приемам това, което си написал с готино чувство. Тези неща са финна вибрация. Голяма част от хората, които не разбират, не казвам, че ти си такава, голяма част, но се сетих за това нещо, голяма част от хората, които по някакъв начин не приемат това, е само защото вибрацията е по-ниска. Тези техники са за по-финна вибрация, въпреки че действат и на много ниска вибрация, като я трансформират в по-висока. Лилия пише, благодаря, усетих потрепване в десния прасец и леко сърцебиен. За кратко още усещам енергията в стъпалата. Благодаря за енергията. Лилия, и аз ти благодаря. Там имаш още в пръците изчистващ процес при тебе. Аз го знам това. Отпуснах се, почти заспах. Сега вече имам иглички в ръцете и краката. Супер, Милена. Браво, остави ги. Наслаждавай се на тези иглички. Това беше божествената енергия. Милена пише благодаря, и аз ти благодаря. Петя, доспа ми се вече. По принцип трудно спя. Сега съм много спокойна. Благодаря. Пете, лека нощ. Бега да спиш, защото не се знае. След 15 минути кога ще стане. Супер си. Така. Тариана Петрова. Не е иронично. Леко ми е. Разбира се, усетих го. Затова се сетих за другите възможности. И аз ти благодаря. Всичко е наред, що ми изкара това нещо, значи ти е въздействал. Еми, приятели, това беше. Това беше, надявам се, ви беше приятно, интересно. Разбира се, много неща не казах. Тези, които казах, ги казах. Успях. Ако не съм отговорил на някой от вашите въпроси, напишете ми го пак. Простете, ако съм засегнал по някакъв начин някой от вас. Намерението ми е да ви доставя безусловната любов, божествения принцип на Създателя, който ние го имаме, за да може да ни е по-лег живота, да избираме винаги радостта. Знаете, е тук в главата, има няколко управници, изберете радостта да бъде винаги на пулта за управление. Има един много готин филм, с това ще завърша. Нарича се Отвътре навън. Анимационен е. Препоръчвам да го изгледате. Нека радостта винаги бъде в нашата глава и тя да управлява нашия живот. Благодаря ви за гледането и до нови срещи. До другия път. Чао!